работна среща клиентка се оплаква. Аз пратих мъжа си да вземе пиле, а пък той каза еди си какво и въобще не е отишъл да направи това нещо. И аз се изнервих, защото на мен магазина ми е далеко и там още куп неща. Тя си е дигнала кръвното. Съответно, децата покрай тях и те слушат. Аз в тази ситуация казах, мъжете са войни, когато ти тръгнеш с рогата напред и нямаш подход към тях, те веднага тръгват на война. А вие война с мъж не може да водите, защото ще загубите. Затова, мили дами, бъдете умни, дайте една крачка назад, замълчете и помислете. Като си дадете няколко секунди, няколко минути или ако вече сте в разгара на скандала и не сте успели да го избегнете, просто се отдръпнете, изчакайте вашия мъж да се успокои и чак тогава говорете и изясните нещата. Кога бих ви посъветвала да не, защото някои неща нямат смисъл и нямат нужда от изясняване. Просто използвайте женската си енергия, използвайте харизмата си, използвайте тази мекота, която притежава всяка една жена, да получите това, което искате, но с подход, с добра енергия, а не чрез скандали, мрънкани и така нататък. Абсолютно никой мъж, нито един мъж няма да ви даде и да поиска да направи нещо за вас в скандал. И докато му мрънкате на главата. Това е гаранция, ви давам. Така че бъдете умни, ако трябва, отстъпете една крачка назад и всъщност вижте какъв ще е резултат.